Здравейте на всички! В днешната тема ще си говорим за грешки. Така че останете с нас и си отделете достатъчно време, отпуснете се, сипете си напитка. Ето, аз съм готова с почти цял литър вода, за да не ми пресъхне гърлото. И да започваме. Топ 10 грешки, които допускаме при отслабване, спорт и здравословно хранене. Да ви кажа, абсолютно всички съм ги правила и аз. Без нито едно изключение. И понеже през последните близо 20 години се занимавам изключително и само с хора, които искат да постигнат резултати, имам щастието да проследявам прогреса на много хора в дългосрочен план, не просто за няколко седмици, месеци, за години наред. Така че това, което ще споделя, е моята лична статистика, моите лични наблюдения и ще се радвам, ако някой от вас може да допълни или да даде допълнителни щрихи, за да можем наистина да бъдем обективни, максимално обективни в информацията, която даваме. И така, преди да преминем към тези топ 10 грешки, само ще спомена, че тази академия е ежеседмично събитие, всеки четвъртък от 19 часа на живо в Zoom. Днес сме четвъртък в някои от седмиците на 2024 година, до края на тази година със сигурност ще имаме такива вебинари. Стискам палците година да нямаме никаква промяна. В тези вебинари си говорим за храненето като цяло, здравословно хранене, хранене за отслабване. Разглеждаме Herbalife продуктите като възможности да ги включим в режима, като ползи, как се употребяват, за кого са подходящи, как да ги включим в режима си. Режим за отслабване, за качване, за сваляне, режим за постигане на каквото се сетите, тренировки, начин на мислене и личностно развитие. Така че, ако случайно попадате на днешната тема, било то на живо или пък на запис, да знаете, може да потърсите повече информация за академията и да започне да събирате лека по лека всички малки парченца от пъзела. Първо теоретично с това, което слушате, и второ практично, като например може да се включите в нашата жива група. Какво значи жива група? Малко по-накрая ще ви кажа. Това е нашия маратон за силен дух и здраво тяло, където постигаме истински, реални резултати. И разбира се, може да експериментирате, защото това е най-добрият начин да научите нещо за себе си, като го тествате. И така, кога, защо и как започваме да се замисляме за храненето си, за начина си на живот? Кога започваме да искаме да променим нещо? Разбира се, всеки един от вас е бил млад. Някои в момента са в най-хубавите си години. Примерно 18, 20, 25, 30. Може би това са най-активните ни години. В началото на нашия живот, поне при моите поколения беше така и при предните, не знам за следващите, горките много ми е мъчно за тях, почва да се различават нещата, но като цяло в началото на живота си човек се чувства буквално супер силен, сякаш нищо не може да го събори. Спомням си години, в които съм имала безобразно ежедневие и даже бих казала денонощие. Ставане рано за училище, примерно, след това след обед разни други спортни занимания, след това вечер купончета. Тогава нямаше толкова компютър и интернет, да не кажа никакъв, обаче излизахме навънка, пушихме цигари, пиехме бири, правихме всякакви гадни работи, нездравословни, прибирахме се усряд нощите, спахме по няколко часа, после пак на училище, след това се включи в целия този цикъл и ходене на работа. Някои от вас са били студенти, които едновременно са ходили на лекции, са учили, са ходили по купони и въобще наистина човек почва да се чувства безсмъртен. Каквото и да правиш, ще ми пиеш там едно-две кафета и нещата се оправят. Но с времето това нещо се променя. И колкото и да се надяваме, че просто сме си такива, истината е, че ние постоянно се амортизираме. Тялото ни може да издържи наистина много агресия от околната среда, автоагресия от нас към нас и разбира се от лошите условия на живот. Но рано или късно механизмите за компенсация, въобще за поддържане на някакъв нормален жизнен статус се изчерпват. И тогава ние започваме да се усещаме уморени, започваме да се чувстваме, по-сковани, с главоболи, започват да се появяват различни
стомашно-чревни неразположения, уж случайни, човек по-често започва да се разболява. И като дойде вече етапа, особено при майките, но и при татковците също го има, да се появят децата, имаш чувство, че просто си тотално изтощен. Не при всички е така, но това е много често срещано явление. И всъщност в този момент човек започва да се замисля. Първо, защото вече бере плодовете на лошото си отношение към себе си и безхаберното си хранене. И второ, защото тогава разбираме колко е важно да даваме добър пример на децата си. И неща, които сме правили преди, започваме да се замисляме дали е добре да продължаваме да ги правим в къщи, примерно пред децата, да кажем пушене, пиене на алкохол. Не говоря за напиване, просто за, така да се казва, обичайна малка напитка, защото всичко това им прави впечатление. И когато са по-малки, си мислим, че не разбират, но всичко това попиват и в последствие го повтарят и няма никакво значение какво им се говори, след като им се дава определен пример. Така че бих казала, основната причина да започне човек да се замисля за тези неща е когато напълнее, когато има здравословни проблеми, когато няма сила да живее, когато започне да има деца, така че кога за всеки човек е различно. Но винаги е когато ножа опре до кокала, някой път е по-болезнено, а друг път не чак толкова. Как се случва промяната? Обикновено започваме с един предразмисъл. Тоест, очевидно имаме някакъв проблем. Започваме да мислим дали пък да не мина на някакъв по-здравословен, дали пък да не започна да спортувам, дали пък да не почна да ям повече салати, дали да не махна хляба, дали да не махна сладкото захарта. И оттам се започва с този предразмисъл, с някакви по-дребни козметични промени. Да кажа, единични случаи ще наистина доста точно са тези, в които хората от днес за утре се събуждат и започват някаква генерална промяна. Никога не се случва така. Дори това да се случи на пръв поглед, истината е, че хората много време са го обмисляли, за да направят някаква конкретна стъпка. Но да вземеш решение и да осъзнаеш, че имаш нужда от промяна и от здравословен начин на живот, е просто първата крачка в един много дълъг път, който всеки един човек изминава по свой собствен начин. И все пак можем да обобщим няколко неща, които много често се срещат, като първи грешки, които ние правим, така, и които неизбежно трябва да осъзнаем някои изводи. Започвам с номер 1. Тук в най-голяма степен става въпрос за сваляне, отслабване. Знам, че не всички от вас, които сега са на живо и тези, които ще гледат на запис, въобще могат да припознаят себе си по отношение на отслабването. Да, даже в момента виждам няколко момичета, които са на живо и които по-скоро се борят за това да поддържат тегло или пък дори да качат килограми, но каквато и да е вашата цел, тук концепцията е следната. Искам да постигна резултат, без значение какъв е. Нали? Първо, вижте сега, на всяка цена. Тъй като по-често срещания вариант е отслабване, може да е отслабване само на корем, на талия, на не знам си какво, няма значение, или 10 или 20 кг, но е отслабване. За това ще дам такъв пример. Но ако вие искате, примерно, да станете по-атлетични или да качите килограми, просто сменете отслабването с вашата цел. Искам да отслабна на всяка цена. Искам да кача, примерно, килограми на всяка цена. И тогава, защо е погрешна тази цел? На пръв поглед си казваме, че какво толкова, нищо страшно няма, нали, човек трябва да е мотивиран, да знае какво искаме. И принципно е така. Обаче, когато сме решили, че на всяка цена трябва да отслабнем, то тогава нямаме търпението да научим повече за тялото си от това какво наистина той има нужда. По-сме склонни към крайности, ударна диета, ударно сваляне, ударно детоксикиране и така нататък. Което означава, че ние тръгваме с агресия към собственото си тяло. А то е стигнало до тук точно заради нашата автоагресия обикновено и всички грешни неща, които сме правили. Второто нещо по отношение на погрешна цел е трябва да сваля или да кача или да изчистя мазнините за конкретно събитие. Сватба, бал, ваканция, каквото
искате, това са най-често срещаните, затова по принцип най-много хора отслабват, знаете ли кога? От февруари до май, защото това са 3 месеца преди абитюренските балове и преди най-многото сватби. Така че хора, имайте предвид, когато искате да отслабнете за конкретна дата, е абсолютно възможно да успеете, защото имате силна мотивация. Но в момента, в който събитието мине, тогава човек се отпуска и някак си губи фокус и започва да си живее по обичайния начин. Друг е въпросът, че когато гоним конкретно събитие, много често това е близко събитие. Тоест след месец, след 2, след 3, понякога дори след 2 седмици. И тогава сме склонни наистина да изпадаме в крайности, като сме доста стиснати по отношение на калории или пък се опитваме да използваме всяка възможност за да намалим дори грамаж на килограми. Така, следваща точка, точно по отношение на погрешна цел и погрешно средство, искам да стана като, примерно, Клаудия Шифър преди беше много модерна, затова съм сложила тук синдром 90-60-90. Хареса ми си някой популярен човек, сега живееме в времената на инфлуенсъри, социални медии, т.е. тук даже не говорим за такива някакви супер звезди в кино, театър и музика. Тия звезди могат да са навсякъде и много често те се показват в някакви нереалистично идеални форми. Понякога са си такива, но много често не са, защото знаете, Photoshop даже е доста стар метод, за да изглеждат хората добре. Има какви ли не филтри, има много начини да се снимаме, а всъщност да изглеждаме пред хората дори като видео. Ако щете, изкуственият интелект може да създаде с вашия образ идеалното тяло. И какво се случва всъщност? Ние харесваме някой такъв идеален и започваме да искаме да сме точно като него. Това ни е целта, към която се стремим. А представете си, че вие виждате един човек, който е 1,70 м с определена костна структура, с определени гени, с определен начин, по който тялото му функционира. И обаче ние сме 1,50 м примерно, с съвсем различна структура, да кажем широк ханш, сочни бедра, и малка талия, пък искаме да приличаме на някой, дето е с друг тип структура. И тогава какво се получава? Ние си залагаме капана на разочарованието, защото искаме неща, които не са възможни. И най-вече много често се случва да искаме неща, които са тотално нездравословни и ако се опитате да ги постигнете, тялото ви ще се бори с това и ще ви попречи по всякакви възможни начини. Което означава автоматично, че просто да харесаме някаква картинка, все едно е някакъв продукт в eBay и да ни бъде това цел, то не е много адекватно. Тоест, да, може да си намерите някой, който наистина да бъде реалистична ваша цел, но за такива супер модели и някакви съвършенни тела, моля ви се, не дейте. Това води единствено до разочарование. Следващата глупост по темата е да вземем диетата на някой. Да кажем, в медиите, онлайн медиите в днешно време, разбира се, преди всичко, много често си увеличават популяризацията, като качват снимки на известни любими личности в, да кажем, локален и световен план, като да кажем Адел. Всички знаят, това е изключителна певица, която много години беше доста пълна, после направи някаква диета, нещо промени в начина си на живот и започна да отслабва. Днес тя изглежда по съвършено различен начин. Не знам дали не станаха 40-50 свалените и килограми. И виждаме примерно някаква статия или научаваме, четем от някъде, тая Адел как е отслабнала, тя ползва еди коя си диета, дай сега и аз ще ям като нея. Или пък Анджелина Джоли, или пък не знам си кой там друг, дето смятаме, че е съвършен. Така че ние тогава влизаме в един модел, който е изключително опасен. Първо, никой не знае това, дето е написано в конкретната статия, видео и така нататък, което се предава, дали е истина. Второ, каква част от истината е. Трето нещо, дали този начин на хранене е подходящ за вашите лични нужди. И четвърто, нали се сещате, че суперзвездите, да кажем, разполагат с цяла армия от хора, които да се грижат за менюто, режима, спорта, почивката и така нататък.
Това са неща, които средностатистическите хора няма как да организират и направят. Така че естествено отново залагаме капана на разочарованието. И последната тъпотия по темата, това е когато хванем конкретна диета. Пиер Дюкан, Лидия Ковачева, Петър Дънов. Решаваме, че това е нещо златно, четем, че някой има добри резултати с тази диета и се хвърляме, деца вика, с главата напред. Диетата на Пиер Дюкан има много имена, като цяло, да кажем, те са цяла група, режими или начин на хранене, който е изключително от месо и месни продукти, там зеленчуци няма и съответно човек наистина сваля килограми. Но доколко това е здравословно и доколко може да бъде начин на хранене по принцип, това е вече изобщо не се коментира. Лидия Ковачева пък преподава лечебното гладуване и тя самата в книгата си казва, че това не може да бъде начин на хранене, но за много хора е лечебно, защото те са преяждали дълго време, така че това е някаква компенсация за вече изпълнена крайност. Но един човек, който системно е бил на диета, да се подложи на лечебно гладуване, би било катастрофално. Или друго нещо, човек, който има, да кажем, диабет, преддиабетно състояние, висок инсулин, да мине на диетата на Петър Дънов или пък най-различни пречиствания, които са основно въглехидратни, също би било да бъде абсолютно неадекватно за неговото положение. Ама чакайте сега, той човек си знаеше колко много, колко е свят, как всички го слушат, той едва ли не супер правилни неща, казва, да, някои неща са правилни, но не са за всички, не са за всеки един момент. Така че тук основният проблем е, ако ние се целим към грешно нещо или пък изберем погрешния начин да го постигнем. И в двата случая се обричаме на провал и разочарование. Неизбежно ще разберете, че това е грешка. Въпросът е, че ще загубите доста време, може да бъде негативно да се отрази на вашето тяло. Също така, колкото повече диети и ограничения правите, толкова по-трудно после тялото ви ще се адаптира към нормален начин на хранене, защото постоянно ще има така страха, че нещо агресивно ще му причинявате. Така че абстрахирайте се от това кой как отслабва и какво се пише по медиите и кой как изглежда. Съвършени хора просто няма. Така че бъдете доволни на това, което самите имате и се опитвайте да си сложите такава цел, която е реалистично изпълнима и срок, който реалистично може да ни донесе, съответно да имаме успех в рамките на този срок. Така, изключване на цяла хранителна група е втората голяма грешка, която аз също признавам си съм правила. Какво означава изключване на цяла хранителна група? Добре. Ами, сега ще ви кажа. Решаваме, че нещо конкретно е виновно за нашите проблеми. Да кажем, качили сме килограми и си казваме, то като се тъпчеш като свиня, трябва да ядеш по-малко. И почваш да ядеш по-малко. Обаче като ядеш по-малко и започваш да ставаш по-гладен и да имаш повече апетит, си казваш, добре, тогава ще ям повече, обаче за да не съм гладен, а пък всъщност да ям малко калории, ще се тъпча примерно с зеленчуци, с плодове, с обемни и нискокалорични неща. И почваме да обвиняваме конкретен детайл от храненето като основен виновник за проблемите ни и да го отхвърляме напълно. Понякога това е и, как да кажа, някаква мода в режим и начин на хранене, но да кажем, че най-често срещаните изключваници без са следните. Първо, без мазнини. Защо без мазнини? Защото 1 грам мазнина е 9 калории. Хора, представете си, слагате в една чинийка или едно тиганче някакво. Слагате 5 супени лъжици олио. И виждате как тези 5 супени лъжици покриват едва дъното на съда. И тук застава някой и каза, тук има 900 калории, ти знаеш ли какво е това? И човек каза, вау, ами аз ще стана страшно тлъста, коя мазни неща и започваме да следим мазните във всяка една храна и да ги изключваме и минимализираме. Това обаче води до глад хроничен и до много други проблеми, защото мазните са изключително важни за храненето. Мазните са тези, които ви дават чувство за ситост, тези, които дават вкуса. Когато нямаме мазнини,
в храната, тогава ние прекаляваме с въглехидратите. Така, следващото нещо. Решаваме, че не е проблема в мазнините. Добре, ще ядеме някакви мазнини там, умерени, но ще махнем всички въглехидрати, защото въглехидратите повишават нивата на кръвна захар, след това те повишават инсулина, след това инсулина ни кара да тластем, не, никакви въглехидрати, край. Добре, обаче мозъка ни се храни с въглехидрати. Също въглехидратите са важни за текущата енергия, от която ние имаме нужда. Така че има друго нещо. Повечето витамини, минерали, фибри ние получаваме от въглехидратни храни. Това са плодовете и зеленчуците, примерно кореноплоди и така нататък. Така че, изключвайки напълно въглехидратите, ние влизаме в едно доста ограничаващо хранене, което трудно се поддържа в дългосрочен план и дори да имаме някакви сравнително бързи резултати, много бързо ще ги загубим, тъй като не може да се храним по този начин цял живот. Отделен е въпроса, че без въглехидрати може да изпитвате главоболие, може да имате други проблеми, нали, като неразположение. Така че никоя крайност не бих казала, че е добра. Трето нещо, без никакви животински храни. Това е модата на веганството. Щом е веган, значи задължително здравословно и задължително се отслабва от него. Имам страшно много клиенти, които са попаднали в този капан, стават вегани, за да отслабнат и не само, че не отслабват, ми почнат да тластеят още повече. Дори да не качат килограми, до такава степен стават пухкави и мазнички, защото те правят така нареченото лошо веганство. Тоест, изобщо не си изчисляват хранителните стойности на менюто и се оказва, че те ядат 80-90% въглехидрати, при това много от тях прости, което автоматично наистина превключва тялото им на режим трупане на мазнини, въпреки че те ядат уж само полезни неща. Друго нещо, което пак е крайност, без никаква растителна. Нали? Така наречената местна диета, тя много прилича на безвъглехидратната, само че там, да кажем, че може да има и някакви такива изтървани, много слаби въглехидратчета, като зелена салата или някакви бери плодове. Разбирайте, ягоди, капини, малини, боровинки и така нататък. Или пък още по-затормозяващото нещо, да ядем храна без лактоза, без глутен, без. И човек е толкова заключен в това без, че има точно 3 неща, които може да яде и наистина постоянно се чувства като наказан. И не може да има почти никакъв социален живот, свързан с хранене, защото навънка никой не се съобразява с вашето без. Сега, държа да отбележа, нали, да не кажете, че не съм обективна. Държа да отбележа, че има хора, които имат здравословни проблеми и истинска необходимост от това да ограничат лактозата, глутена или други съставки. Но това са наистина много малко хора. Повечето хора по-скоро правят такива ограничения, защото вярват, че това ще им помогне да отслабнат и го правят по толкова неграмотен начин, че не си дават сметка, че докато ограничават хляба, примерно, което не е проблем, ядат пък други неща, които са богати на нишесте и какво от това, че няма глутен, те пак си качват килограми заради неадекватните хранителни стойности, особено пък предвид персоналните им нужди. Така че всичко, което е без, ама наистина без основание и изключване на цяла хранителна група, обикновено води до краткосрочно много добри резултати, защото всяка една такава промяна като цяло кара тялото да се мобилизира, но само след няколко седмици човек започва да усеща изключително трудност да поддържа такъв тип хранене и лека по лека минава на лесни варианти и понеже не мисли за това, за една цялостна промяна на здравословен начин на живот, всички негативи от дефицита на определени хранителни вещества, които ние сме изключили, започват лека по лека да се появяват и наистина да ни върнат отново в изходна позиция. Така, следващото. Диетични или нискокалорични храни. Добре, знаете ли какво? Това е страшен капан. Между другото, тази седмица ходя на физиотерапия заради малко болки в коленете. Стари травми, така да се каже.
И всяка сутрин минавам покрай една будка, точно до болницата, и на будката с много едри букви пише: има сладолед за диабетици. Не знам на вас как ви звучи това, обаче на мене ми звучи като покана. Я да вземете да дойдете диабетици, скъпи мои, да си хапнете един нещо като безплатен сладолед. Нали, все едно е сладолед, ама без захар и без калории. Няма такова нещо. И понякога така клиентите лятно време питат: добре де, тук има сладолед без мазнини или сладолед без калории, не мога ли да си хапна? Това, че нещо е без, не го прави пълноценна храна и понякога точно това е проблема. Когато нещо липсва от храната, то е заместено с друго нещо. И това води или до дисбаланс в храненето, или до пък такива изкуствени съставки, като подсладители, пълнители, емулгатори и какви ли още не други щуроти, които никак не са полезни. И дори на пръв поглед да си мислим, че ни помагат да отслабнем, на практика те трупат токсини в нашия организъм и в последствие тук ще са причина, за да се забави нашия метаболизъм и тялото да трупа мазнини. Така че, нека не бъдем късогледи, нека да се опитаме да мислим за храненето в дългосрочен план и то по отношение на неговата ценност, на неговата хранителна стойност, не само колко калории дадено нещо носи в тялото ни, а и какви са хранителните стойности. Когато започва да излиза на мода диетично или диабетично хранене, се появяват едни магазини, щандове по магазините с такъв тип храни, уж да улеснят хората. Но диетичните храни обикновено са без мазнини и без сол. Диабетичните храни са с някакъв вид заместители на захарта, което обаче не означава, че нямат въглехидрати. Много често нискокалоричните храни са пълни с съставки, които заместват мазнините, например, или въглехидратите. Обаче тези съставки не са естествени храни и съответно тялото ни започва да ги складира като някакъв вид отпадъци. Така че не си купувайте обезмаслени млека, не си купувайте диетични бисквити, обърнете етикетчето, прочетете го и ще видите, че в диетичните бисквити има също количество калории и също количество въглехидрати, че понякога и повече. Защо им викат тогава диетични? Ами защото обикновено са за диета на хора, които имат стомашно-чревни проблеми или друг тип проблеми, така че те трябва да изключат временно солта или мазните неща. Това се отнася и за сладоледа с 0 калории или с 0 мазнини. Изобщо не си мислете, че ще минете метър. Не се притеснявайте да ядете сладолед, който е сладък и има калории. Притеснявайте се, когато ви се иска да ядете неща, които са без, защото, както казах, всяко без се замества от друго нещо, което води до дългосрочен дисбаланс в храненето. Понякога тотално човек губи представа какво точно яде. А що се отнася до бомбоните, сигурно сте виждали такива сурови бомбони, които много често се промотират, нали, като все едно хапнеш нещо, глътнеш нищо. Типа на хапни си бе, това са сурови бомбони, вътре няма никаква захар, няма никакво брашно. Но това не значи, че са нискокалорични или пък, че са добри за отслабване. Изобщо не значи, че нямат захар. Това може да е плодова захар, да не е чиста бяла добавена, но не значи, че не са въглехидратни или висококалорични. Така. Тоест, гледаме състава и произхода, а не само надписа отпред на опаковката. Четвърта голяма грешка – стерилно хранене. Избрах да го нарека така, защото аз точно такова усещане имам, когато работя с хора, които ми дават ежедневни отчети, които включват едни и същи храни. Аз ги наричам безопасни храни. Да кажем, човек губи представа и не иска да се занимава с това да си смята калории, протеини, въглехидрати, въпреки че то не е необходимо постоянно да го правите, по-скоро да се ориентирате, за да знаете в момента какво имате в менюто си и към какво се стремите. Не е целта тук човек постоянно като някакъв калкулатор да ходи с елка и с везна за храна под мишница, но все пак трябва да придобием някаква представа и някакво знание за това в коя храна какво има и дали ще ни е от полза или по-скоро не е подходяща на този етап за нас. И понеже някои хора си мислят, че
Абе, не е важно толкова много да знам. Бе, кажи ми какво мога да ям и какво не мога да направи. Ми дам един списък. Пилешко филе, авокадо, примерно краставици, зелена салата и си знаят, нали, че това може и почват да дадат едно и също. И какво е това едно и също? Сега ще ви кажа любимото ми. Значи започваме с пилешки гърдички, защото били постни, защото били много богати на протеин и на хормонки от време на време, но това няма да го говорим днес. Яйца и зелени под формата на салата. Даже някои хора ги е страх да си сложат зехтин или олио на салатата, защото видиш и много било калорично и мазно. Хора, това стерилно хранене води до дефицити, защото не е разнообразно. Ако едете, примерно, сутрин яйца, на обяд пиле, за вечеря грил, на следващия ден риба и след това пак пиле, яйца, риба, пиле, яйца, риба, пилешки гърди, пилешки кефтета, зеленчуци с пиле, броколи с пилешки къщета и така нататък. В крайна сметка, ние първо започваме да се уморяваме да ядем едно и също. Второ, сме адски ограничени. Трето, всички хора, които живеят около нас, започват и те да се чувстват ограничени, защото, нали, или пък ни се налага да готвим два пъти. Един път за тях, един път за нас. И като цяло това противоречи на инстинкта. Наистина е трудно да се поддържа такъв режим в дългосрочен план. А ако искате дългосрочни резултати, ви трябва начин на хранене. Трябва ви модел дългосрочен, който може да бъде гъвкав и адаптивен според различните ситуации, в които вие ще влезете. Така че яденето на такъв тип храна първо ни заблуждава, че това е здравословно, защото няма нищо здравословно в това да ядем едно и също. И второто нещо, кара ни постоянно да седим в някаква безопасна зона, което автоматично означава, че рано или късно ще излезем оттам и ще прекалим с всичко онова, което не сме си давали. Всяка една крайност води до друга крайност, която да компенсира предната. Ако да кажем, ядем прекалено месо известно време, след това ще ни дойде до тук и ще искаме да ядем пък прекалено много зеленчуци или сладки неща. Така че, или да кажем другото нещо, което сигурно ще разберете. Дълго време си не доспивате и идва един момент, в който тялото ви сякаш дръпва шалтера и почте да спите като мечка. Няма ставане, уморени сте постоянно, трябва да си вземете съня. Всяка крайност води до друга крайност. Така че гледайте да седите долу-горе по средата. Пето, фокус върху храната и абсолютна амнезия за вода, сън, режим, почивка. Даже за водата искам специално да обърна внимание, защото особено с чисто нови хора в маратона, много често обсъждаме този въпрос, че докато човек не се научи да пие вода, всякакъв режим би дал минимални резултати. Така че обикновено това е първата ми работа, не просто да дам инструктаж за това колко вода трябва да се пие и как, но наистина фокуса ни да бъде изцяло в посока на хидратацията, след това устройване на някакъв режим, така че да има поне 7-8 часа сън, по възможност нощен 6 часа като минимум и оттам насетне вече да започнем да надграждаме с хранене, основано на нуждите на човека, персоналните му нужди. Няма никакъв смисъл да броите калории, няма никакъв смисъл да живеете в някаква страшна драма, защото не сте имали точно в този ден пилешко филе, ма понеже няма да ядете нищо. И през това време наистина да седите дехидратирани, да изпиете по една-две чаши вода. Ох, и аз да си пина малко. Я да спрем за почивка малко, по един голям гълток, още сега. Колкото повече, толкова повече, казвам Мечо Пух, за водата е същото. Колкото повече пиете, толкова повече ще ви се пие. Така че, дори да пиете в момента 2-3 чаши вода на ден, сложете си го като фокус и първо се справете с хидратацията и тогава, когато хидратирането, пиенето на вода ви стане навик и не падате под примерно 3 или 4 литра, особено лятото вода, тогава вече може да се фокусирате напълно в това да изчистите режима си и да работите върху тези дребни детайли, като калории, протеини, въглехидрати, мазнини, качествена храна и така нататък. Следваща грешка номер 6. Когато човек не види бързи резултати от промяна на храненето, много често изпада в другата крайност. И казваме, окей, нали, ще гледам да ям колкото мога здравословно, а понеже
явно не ми се получава, ще трябва яко да спортувам, нали? И какви тук има 5 възможни версии, или поне за толкова се сетих, затова така съм ги отбелязала. Първо, тренираме и броим калории. Започваме да се превръщаме в един калкулатор. Да кажем, изчислили сме, че днеска сме яли 1200 калории. След това изчисляваме колко точно километър трябва да караме колело, колко коремни преси и подобни дейности трябва да извършим, за да сме сигурни, че сме изгорили тези 1200 калории. Това до какво води? Води до следното нещо, че ние се заблуждаваме, че тялото ни е счетоводител първо. Второ, когато примерно човек изяде нещо по-високо калорично, изпада в ужас, че не може да изгори с спорт тези калории и като цяло губи тотално връзката с хранене и начин на живот и започва да се губи в тия изчисления. Друга голяма грешка е тренировката без почиване. Понеже искаме много бързо да видим резултати или поне по-бързичко така, ако може да съм по-мотивиран и решаваме, че всичко става примерно на всяка тренировка по 600 калории и колкото по-бързо изгориме тия калории, толкова по-бързо ще отслабнем. Няма да стане така. Има един определен капацитет. И когато не си давате почивка, то в този случай тялото ви по-скоро ще заключи всички запаси, защото се преуморява и преизхъбява и в един момент ще стигнете точно до обратния резултат. Вместо да сваляте, ще се закучите до някъде, ще се скъсвате от тренировки и няма да мърдате нито грам надолу. Така че разберете как функционира организма и се съобразявайте с неговите нужди. Не се опитвайте да изчислявате на парче приход, разход, калории плюс, калории минус. Друга грешка. Решаваме, че кардиото гори мазнини и почваме само кардио. Или пък другото. Силовите тренировки горят много повече калории. Давай само силови. Разберете, всяка тренировка има своите ползи. Един тип тренировка развива гъвкавост, грациозност. Втори тип тренировка развива мускулната сила. Трети тип тренировка помага да горим повече мазнини. Най-добри резултати се получават тогава, когато ние ги сменяме. И нещо, което със сигурност ще избегнем, когато сменяме типовете натоварване, е това, че тялото ви ще се адаптира рано или късно, защото ако правите едно и също нещо, единственият начин да създадете допълнителен стрес за организма, позитивен, разбира се, така че да се адаптира към нещо, е да увеличавате часовете. Ама вие не може да ги увеличавате безкрайно. Нали? Повече от 2-3 часа на ден няма как да тренирате и то много краткосрочно. Друго нещо, от нула се втурват хората към свръхнатоварване. Тоест той 20, 30, 40 години не е мърдал от стола, от дивана, от колата, обаче решава, че отутре започва дворазови тренировки 5 дни в седмицата. Това е най-голямата глупост, която може да направите. Не само, че всичко ще ви боли, не само, че ще се травмирате, но и ще бъдете безкрайно разочаровани от това какъв дроп сте станали. И в крайна сметка това води до отчаяние и отказване, докато може да си доставите радост, като започнете с малки стъпки, да усетите радостта от движението и тогава лека по лека да надграждате тренировките си, като увеличавате времето, натоварването, тежестите и разбира се, го правите така, че да пасне с вашия начин на живот, а не да ви се налага да зачерквате важни задачи, важни неща от графика си, за да може, видиш ли, да тренирам много. И последното нещо, хората искат да тренират, за да горят повече калории, но това обаче не води до увеличаване на храненето. Така, особено отслабващите. Когато увеличавате тренировките, задължително трябва да адаптирате храненето към новите нужди. Защото ако не го направите, въпрос на време е да изпадате в силни гладни периоди. Тъй като когато ние спортуваме, изразходваме не само повече енергия, но и повече от другите градивни елементи, протеините, мазнините, микронутриентите, всичко, което реално регенерира нашите клетки и ги изгражда. Така че, скъпи мои приятели, когато спортувате, трябват малко повече калории, доста повече белтъчини, понякога и повече въглехидрати, зависи от тренировките и целите ви. И със сигурност имате нужда от много повече минерали, защото когато ние спортуваме, когато се потим, когато метаболизма ни е доста по-силен заради физическата дейност, тогава хабим много по-голям ресурс от всичко, което храната ни дава. И ако не го компенсираме, не дадем правилните неща, тялото отново действа как? Като заключва запасите и минава в режим задържане или дори качване.
Така че спорта е чудесен начин като подкрепяща програма към здравословното хранене с цел влизане в добра форма, но всяко нещо трябва да е дозирано според нуждите, възможностите на тялото и да бъде синхронизирано с хранителния план. 7 грешка. Неправилно отчитане на резултатите. И така, човек иска да постигне резултати. Започва режим и спорт. Започва да си следи храненето и какво прави? Ами фиксира се в кантара и започва да гледа само него. Не може да следите само кантара. Дори понякога хората правят тъпата грешка, днеска да се мерят примерно сутринта, утре да се мерят на обяд, единия път с дрехи, другия път са без дрехи, единия път се мерят на домашния кантар, другия път на кантара във фитнеса. Ама хора, сравнявайте еднакви неща. Ако искате да са истински резултати, може да имате вкъщи кантар, който дава 200 грама отклонение, но ще се мерите само на него и ще отчитате разликата. Което автоматично означава, че периодичното мерене при едни и същи условия е най-добрият вариант. Но имайте предвид, че освен кантара е хубаво да си мерите и сантиметрите. А когато си мерите сантиметрите, тогава има точно определени места, на които трябва да се мери. Защото ако мерите бедрото един път по-нависоко, един път по-наниско, ако мерите един път талията на най-тясното място, а след това мерите на пъпа, все е талия, обаче ще бъдете заблудени от цифрите, които виждате. И може да се обезсърчите при наличието, че макар на пръв поглед да кажем да имате едно, ако имате 0 свалени килограми, но пък имате свалени сантиметри, това означава, че сваляте мазнини. Ако имате свалени килограми, може да се радвате супер много, обаче сантиметрите са ви никакви. Тогава вместо да се радвате, трябва да плачете, защото това означава, че сте свалили мускулна маса. А свалянето на мускулна маса винаги води до намаляне на метаболизма, което пък води до йо-йо ефект. Така че мерете теглото, мерете сантиметрите и винаги оценявайте качествените промени. Какво значи качествени? Т.е. промяна на съотношението мускули спрямо мазнини. Имаме страхотна танита, това е специален кантар с суперсили, така да го кажем, който освен теглото може да изчисли и количеството на кости, мускули, мазнини, всички тези съставни части на нашето тяло и по този начин да ни даде наистина обективна информация за това какви са резултатите, които конкретният хранителен план и там съответно тренировъчен план ни дават. Това означава, скъпи приятели, че понякога може да има нужда от повече време, за да може нещата първо отвътре да се променят, за да видим ние реално истинския резултат, който гоним, примерно като килограми, като промяна на формата на тялото, на нашата структура. Друго нещо, ако се фиксираме само в кантара и не оценяме промените, които ние правим в храненето, примерно това, че сте почнали да пиете повече вода, това, че сте въвели няколко тренировки седмично, дори да са по 15 минути, това, че сте започнали да избирате качествена, а не бокучава храна, това е много голямо постижение. Ако вие се фокусирате върху кантара, няма да обърнете внимание на истински важните неща. Или пък не сте отслабнали, обаче пък кожата ви е много по-чиста, чувствате се много по-енергични, изчезнали са някакви неразположения, като главоболи или киселини. И тогава, нямам резултати, нищо не се случва, защо така, не върши работа тази диета. А тя всъщност вече дава резултати, просто вие сте се фокусирали само в един критерий. Ако имате търпение, ако го правите по правилния начин, рано или късно и това ще се случи. Но дайте време на вашето тяло. То е било мачкано, унищожавано, как да го нарека, пресирано и толкова лоши неща сме правили. Кафета, цигари, алкохол, безсънни нощи, безобразно хранене. Сега искаме заради това, че 2-3 седмици сме яли салата и месо и някакви чудеса да станат. Дайте малко време на този организъм да се съвземе и той ще ви се отблагодари. Следваща грешка, 8. Не си даваме достатъчно време. Сигурно ще се повторя, защото завърших предната точка с това, но да, има нужда от време. Когато един човек, който иска да отслабне, стартира режим, първите 10 дни до 2 седмици, обикновено тялото се пренастройва. Затова е хубаво да започна с детоксикиращ режим и да увеличим хидратацията. В следващите 2 до 3 седмици вече започва истинското сваляне, като първоначално сваляме общо тегло
И заради ефекта на изчистването, заради свалянето на общо тегло, мазнини и мускулна маса, то тогава ние виждаме примерно малко повече килограми. 2-3 килограма за 10 на дни или 2 седмици и после скоростта на сваляне започва да намалява. И ние си казваме, ама нещо не върви тук. Аз трябва да променя диетата, защото не върват нещата. Но всъщност те си върват по план. Защото едва между четвъртата седмица и 10-та седмица реално се случва истинското горене на подкожни мазнини. А за вътрешните мазни понякога е нужно и повече време. И когато ние горим мазнини, това се отразява по-слабо на кантара. Може да имаме 200-300 грама седмично, 2 кг, 3 кг месечно, но тогава тялото ни много се променя. Вие сте свалили 1 или 2 кг, обаче хората казват, леле, много си отслабнал, как го направи, това са сигурно 5 кг или 10 кг. И вие казвате, не, 1-2, не може да бъде. Така че, хора, имайте предвид следното. Не става въпрос само за хикс килограма, става въпрос за качествени промени, а те се случват бавно. Защото тук целта не е да сме само на калориен дефицит, но и да променим режима на работа на нашето тяло. Режима на работа да бъде освободи се от излишното, а не трупа и пази се от глад. Нали? Или от студ. Защото мазнините и от това ни пазят. Дайте си достатъчно време. 3 месеца е минималният срок на всеки хранителен режим, за да видим някакви реални резултати. На 10-тия ден да ревем, че нямаме резултати е глупаво. Защото, както съвсем скоричко дадах пример на една моя близка приятелка, която иска да отслабне за пореден път, тества поредния режим и на 10-тия ден не е доволна от тия там 200, 300, 400 грама, и тръгва да се отчаива. Не се отчаивайте, няма защо. Понякога трябва просто повече време. Дайте си време. Аз сбърках посоката, затова сега се връщам натам. 9-та грешка, не си даваме право на грешки. Това наистина много груба грешка. Смятаме, че трябва да спазваме стриктно. Значи как разбирам, че човек все още не мисли за здравословен начин на живота, мисли за някаква временна диета. Той ми говори така, днеска всичко спазвах, утре няма да мога да спазвам. Яла съм точно по режим, не съм ял по режим. Значи ние сравняваме всичко с някакъв лист хартия и някакви общи препоръки. Не си даваме право на грешки. Какви, например? Съгрешения. В един момент, да кажем, човек се стреми да е много стриктен и от стремеж за стриктност яде възможно най-малко, защото да не сбърка нещо или да не прекали с калориите, което води до прегладняване и особено при жените преди или по време на цикъл се нахвърлят на сладко. И после е страшна, леле, аз нямам воля, аз това, аз онова, депресия страшна. След това, много искам да отслабна, ама не мога да спра, примерно, винцето вечер или биричките или слаба ми е волята, ми ще си пия бира. И после аз за какво да почвам режим, като не мога да спра бирата. Или крайностите. Изтървали сте се да хапнете малко повече, защото имало празник или не знам си там какво се е случило, или сте били малко в дупка и после сега ще изкупувам греховете, ще ям само зелено, 0 калории, много тренировки, нали? Пак тук изпадаме в крайности. Така, искам сега много внимателно да си отворите ушите и да разберете. Първо, трябва да се запознаете с собственото си тяло. Трябва да го наблюдавате. Трябва да се научите на това как то работи. Трябва да му дадете всичко, от което се нуждае. Храна, вода, почивка, любов. Ако вие мразите себе си, ако се ненавиждате, ако сте в един постоянен конфликт с вашето тяло и се борите да го направите по-слабо, по-красиво, по-такова, по-онакова, то ще ви отвърне със същото. Така че бъдете щастливи с това, което имате и се грижете за него. Когато се грижиш за него, то разцъфтява. Когато си агресивен към тялото си, то се защитава от теб. Как се защитава? Като се обгражда с дебел слой мазнини.
Така че няма лесен начин. Няма да стане с списък здравословни или неща за отслабване. Ще стане само с проба, опит, грешка, извод, промяна. Страхотно е да имате спътник в тази промяна. Защото понякога наистина е много отчаиващо, пък и човек трудно може да даде обективна оценка на сам себе си. Затова е много важно да си имате доверен човек, да си имате треньор. Чудесно, ако имате и помощта на продуктите на Herbalife, защото те могат да направят режима много по-лесен, много по-вкусен и със сигурност да се чувстваме много по-сигурни в това, че не прекаляваме с калориите. В същото време получаваме всичко необходимо, така че тялото ни да е доволно. Затова бъдете хората, които дават на тялото си, а не тези, които му взимат. Достатъчно много хора имаме в живота си и ситуации, в които ни се взима. Бъдете даващи, не взимащи. И последното. Ще съм на режим тайно. Тихо, някой да не разбере. Ще си бъркам шейковете тайно. Ще си ги скрия под леглото. Няма да казвам, че съм на режим, просто ще си подбирам храната. И знаете ли какво се случва? И защо е грешка? Първо, когато вие не заявите на света, че искате нещо да направите, че сте готови и започвате, вие много лесно може да се откажете, защото така или иначе пред никой не сте поели ангажимент. А ангажиментите към себе си най-лесно се прецакват. Нали? Мен кучета маяли, какво толкова? Утре ще почна пак и така нататък. Второто, когато хората не знаят, че вие искате да постигнете конкретен резултат и че имате цели, няма как да ви подкрепят. И вместо това несъзнателно могат да ви саботират. Като, например, хайде, ела до вечера на парти, приготвил съм страшна тортичка и чудно уиски. Ще си мезим с шоколадче, ще гледаме кино, отиваме на пуканки, хайде на пицария и така нататък и така нататък. Или още по-зле. Отивате на работа и колегите ви почват: направила съм домашна баничка да си взем. Ма защо? Ма ще ме обидиш, ма какво ти има да не си болен? И човек започва да се чувства притиснат. Ама хора, кажете на света, че искате да спрете с това поведение. И като кажете на този свят, след това си отстоявайте за заявеното. Няма как да стане тайно. Няма. Хипотетично и да стане тайно, рано или късно ще се почувствате, вие да не правите нещо незаконно, бе хора. Човек остава точно с някакво такова усещане, че прави нещо тайно, нещо мръсно, нещо лошо, незаконно. А то не е. Вие трябва да сте пример за другите. А не да сте човек, където се крие, защото иска да се погрижи за себе си. А ако не заявите желанието си, хората няма да могат да ви помогнат дори и да искат. А тези, които няма да се съобразяват с вас, ще чакат да видят доколко сте сериозни. Айде бе, ти всеки път почваш диета и този път айде да те видя до кога, ще чакам да видя дългосрочни резултати, ти ще видиш, сега ще свалиш, ма после ще качиш и така нататък. Не ги слушайте. Не ги слушайте. Намерете си един читав човек, който да ви помага и да ви води напред. Намерете си група за подкрепа и вървете напред. А група за подкрепа има. И то на една ръка разстояние. Наричаме я маратон за силен дух и здраво тяло. Какво представлява маратона? Маратона е група във времето и пространството. В момента той се случва изцяло онлайн. Айде не съвсем изцяло, защото имаме и срещи на живо, но на дневна база онлайн в Viber, Telegram чат. Всеки участник, всеки маратонец, всеки играч има свой личен треньор, който му помага с постигането на целите. Всеки получава персонален хранителен план, който се адаптира всеки път, когато е необходимо. Всеки получава препоръка за подходящите Herbalife продукти и начина им на употреба. Всички сме в една група и имаме задачи през деня, правим тренировки по-леки или по-тежки, разбира се, повечето са онлайн. Имаме най-различни предизвикателства, които ни помагат да излезем извън зоната си на комфорт и да изследваме
онези части от съзнанието си, които ни пречат да постигнем дългосрочни резултати, да осъзнаваме проблемите си, да намираме правилните решения. И разбира се, имаме и срещи на живо. Някои от срещите на живо са, например, на края на маратона, когато се виждаме отново, както сега в Zoom, за да видим кой какво е постигнал, да се поздравим, а други срещи са съвсем на живо, чисто физически, както съвсем наскоро имахме един чудесен ден, нарекохме го един ден за теб, ден в който се събираме заедно, да потренираме, да хапнем, да си приготвим вкусни шейкове, да тестваме нови продукти, да направим замерване на танита, да обявим новите резултати, да ги разкажем, да се вдъхновим помежду си, да се надъхаме едно хубаво, така че да можем още един месец да имаме гориво, за да издържим целият този негативизъм около нас. И това всъщност е магията на маратона. Цялата тази комбинация от инструменти и подходяща среда, които ни помагат да работим върху себе си. Затова маратона не е просто режим. Това е програма за цялостна трансформация на тялото и ума. Припознахте ли се в някой от грешките? Сега след мъничко ще имате възможност да ми кажете. Преди това, само ще завърша с това какво предстои. Следващия четвъртък отново ще сме на живо тук и ще си говорим за здравословната рутина и ритуали. Това са много силни инструменти за дългосрочна промяна. За това откъде можем да започнем. Защото ние сме жертва на навиците си, най-често не здравословни. Осъзнаваме кои са те, знаем къде грешим, но някак си не успяваме да инсталираме нови по-здравословни. Така че ще си говорим точно за тази поетапна промяна на автоматизацията на нашето ежедневие и как да я променим така, че да имаме резултатите физическите, които ние искаме. 13 юни от 7 вечерта, точно както днес, само че след седмица. Друго нещо много важно е, че един ден за теб отново предстои, защото, както казахме, това ще е месечно събитие. Следващия път ще правим кръгова тренировка и ще тестваме детокс продукти. Ще имаме, разбира се, съвсем кратичка информация за това, за кого са подходящи, как действат, ще може да ги опитате, как са на вкус, как се приготвят да видите и разбира се ще научите какви резултати може да очаквате от тях, в какви програми може да са ви полезни. Така че резервирайте си датата и пишете ми налично, ако нямате линк към самото събитие. Ще се случи в неделя на 7 юли тази година от 9:30 до 12:30 на обяд. Така да се каже, спортен полуден в неделя. За мен е истинско щастие, когато се виждам на живо с хората, които понякога много дълго време комуникираме дигитално по телефона, но пък всеки път, когато се видим на живо, имаме възможност наистина да обменим енергия, да си кажем неща, които не сме успявали преди това и най-вече да си заредим батериите. Така че ще се радвам всички да сте там. Има места, ограничени са, но има, така че записвайте се и си резервирайте датата в графика. А сега включвам микрофоните на всички, за да чуя колко от нещата, които споделих, сте ги правили и вие самите. Да, това ми е много важно, защото може би това ще е момента, в който ще се осъзнаете за някои неща и разпознавайки ги като грешки, ще започнете да ги заобикаляте.